Здравейте хора, тук сме събрали групичка. Представете се, бе. Това е гената, това е втората гена. Ще падна. Да. Първи. Аз нямам два. Нямам. И сега ще влеем в бункер Южен парк. Ето го. И входа на бункер Южен парк. Единия вход. Една маска още, има една маска. Ето го. Влизаш ли, бе? Не бе, Ето кой е надолу. Мама ти геба. Опа. Това трябва да го цензурирам. Иначе. Ето го надолу. Натам има още входове. А не е на тук ще отидем. Е на тук. Ето го надолу. Така, току-що разборахме, че са откопали бункера. Ето го бункера навътре. Стана още. Има повече букуци от преди. Само още по-мръсно. Абе, някой е разкопал вход повече. Някой е разкопал входа повече. Аз се надявах и навътре да е копан. Вау, той е копан навътре. Ма камън има огромни камъни. Много е. Ей, усещаш ли какво е хладно, колко е яко, колко е студено вътре, колко е готино. Аре бе, Кадафи. Верно е разпълно повече. Какво правиме? Вика. Ето ги влизат. Я викни Ифо. Вау. Има ли някой? Как е, бе? Първо влизане за тая година. Как е, бе? То да игро и какъв е идиот. Аре бе, Ифо, толкова се. Аре, идвай! Понякога няма да слизаш. Захъм да излиза. Ще разцепа главата. На кой викаш да излизаш? Искаш? Вие влизайте. Ма то гей не влизай. Аре бе. Женци нещастен. Его навътре. Сега ще ги изплаша. Хора, ето го бункер. Хора, това е. Чао. Абонирайте се.